картини ще ли? Давай, давай. Аз съм Хака Ведат Ахмед и съм нарисувал над 2000 картини без рамки. Най-голямата е 5 метра, най-мъни са по 12 см. Има по 1 метър, по 1 метър, по 2 метра, по 3 метра, 4 метра и на 5 метра. Освен това съм направил един софтуер на 3 езика – български, руски и турски, който може да се направи по образеца, който аз показвам, на 5700 езика. Който желае да ми ги продава в 7-те най-силни икономически държави, между които не са Америка и Русия. Америка е в Б групата на 27 място, а Русия е на 169 място в Б групата. България е на 201 място, след нас са само 2 африкански държави, португалски колонии, които живеят в колиби. Едната е Мали, другата е съседна на нея. Не са виждали електрически ток и не знаят, че има телевизия на света. С лъкови стрели боравят. Та ми трябва човек, който да ги продава на 7-те най-силни икономически държави последните 30 години, които са на първо място Япония, на второ Англия, на трето Германия, на четвърто Франция, на пето Китай, на шесто Индия, на седмо Бразилия. За което ще получи $1 милиард от мене. Моя софтуер, аз очаквам от него 56 трилиона, не милиарда долара. Ама ти имаш 1 милиард в тебе. За този, който ги продава, има за него 1 милиард. За това, че ми съдейства. Така, нещо друго. На желаещи да заповядат, всеки ден излизам на разходка от 10 до 12 часа на обед и вечерта от 3:30 до 4:30. Живее в този блок. Тук блока на строителите, точно срещу на механотехникума автомивката. Блок първа пролет 2 се казва. На кой етаж? Моля? На кой етаж? На 3-ти етаж. Кой апартамент? Апартамент, броя му не му знам. Нали, Отляво, отдясно? Ами, тъй като влизаш от ляво. Демек твое ляво, добре. Да. И желая успешна той си го софтуера, той е 564 страници. Добре, ама... И може да се направи по образеца, който аз съм. Ти на колко години си сега? Аз съм на 75 години, 40 години съм го правил. Той ще бъде за новите компютри, които ще работят след 50 години, които няма да се гледат с очите, а ще се слушат с очите само. И съвременните компютри, които с очи се наблюдават, събират 75,4 гигабайта и за да се запомни 1% нова информация, трябва 2 да се забравят. 2% да се забравят. А в моя компютър, съвременните компютри с очите работят за натрупване на информация, която се нарича знание. А моя компютър, моя софтуер, не натрупва информация, а научава. Научаването е 7000 пъти по-трудно от натрупването на информация. Изисква особено внимание с ушите. Омир е бил такъв човек първи, който е открил това нещо. Той е слепец, който е ненадминат. Китайците, които са държава на 25 000 години, не са сънували за такъв поет като Омир. А ти на какво си го правил този софтуер? На компютър? На компютъра съм го печатал само. Аз с компютъра умея само да работя като печатаща машина. Даже забравих скоро, не бях печатал, за да напиша цените, на кое колко е. Се наложи брат ми да ми помогне да покаже отде да го включа. Ти имаш брат? Как се включва. 3 години не печатах обаче. И сега всичко е напечатано на 4 флашки. Който желае да заповяда, 1200 от картините са снимани от мен, понеже забравих къде съм сложил зареждането на батерията, имам електронен фотоапарат, да дойде с телефона си, който да има фото, да снимаме последните 600 картини и да му ги дам на флашка. Има махва флашка, чисто нова, неупотребявана още, да сложим информацията в нея. От коя година е тази флашка? От преди 3 години. От преди 3 години? Да, чисто нова, неупотребявана.
и 4 други, с които са пълни с информация. 1200 съм ги снимал аз лично на електронен фотоапарат, най-модерен, обаче забравих къде съм сложил акумулатора и с него трябва, нали, тук изправител, който да има, за да се зареди акумулатора. Сега едни бързи въпроси, моля ли те задам? Може, разбира се. На кой континент сме? На кой? Континент сме. Европа сме. На кой Балкански полуостров? На Балканския полуостров. Ми отговори сам. Добре. В коя държава сме? Тук сме в България. Аз съм Хака Ведат Ахмед. Моето го име го има в Корана. Той е написан в горна форма. Ведат, името на баща ми са 5 веди на Индия, свещените книги, които ги е писал мюсюлманин в 5 век преди Христа в стихотворна форма. Те са Ригведа, Яджурведа, Адхарваведа, Самаведа и Аюрведа. Аюрведа я преведаха преди 50 години само 1/5 на български, имам я. Адхарваведа я преведи един руски академик в стихотворна форма, 1/3 от оригинала. Та мюсюлманина е много сложно името му, дълго, нали, и му забравих името. А обикаляш английската? Всеки ден обикалям от 5 години английската и все още момчета не знаят добре английски. Затова ми трябва човек не да превежда. Неговата работа ще бъде мои 200 страници напечатани на български език, да ги разпространява в тия 7 държави на ректорите им безплатно 200 страници. Който желая и другите, имам цена. Следващите 200 страници струват $889 милиона. Следващите 500 страници струват 3 милиарда и 700 милиона. И тъй нататък, до ще продавам и авторските права за $56 милиарда. Защото може това, което да се направи на 5700 езика, защото ползвам една наука за фолклора, която се казва паремиология. Тя е универсална наука, а освен тия универсални науки, има и индивидуални науки, чието брой е над 13 800. Универсалните науки да се обещи, не да му се прости, подарявайте се живота, да се обещи, запитайка, не да му се прости, във втори клас съм. Коя година сме днеска? Днеска сме 2025 година. Кой ден е днеска? Днеска е вторник. Аз съм на 75 години, на нова година съм роден, сега съм 21 дена. В коя минута си роден? Минутата не знам чак. Добре, в колко часа? Часа не знам. Дядо ми е беженец от Крим, от Кримската война. 3 му братя са убити от турците. Нали, в руско-турската война, която се е състояла в 1881 до 1983 година, преди освобождението на България. Кажи за картините. Тук не си казал. 3 от картините ми, който иска, може да ги види по интернет. На моето име на Google избира. Добре, аз да те питам. Коя планета е спътник на нашата планета? Спътник на нашата планета? Да. Юпитер е спътник на нашата планета. Другата е тая Марс също. Колко пари са картините? Картините са всички на една цена, освен най-малките, които са 12 см и струват 1 милиард и 800 милиона долара. Най-малките. Всички други струват на една цена, освен има 25 картини, които са имат дъги, нали, по крилата на... Ти си ги правил, не? Аз съм ги правил. 1 милиард и 800 милиона. 10 см пеперуда, която имам 5 метра. Една бройка, 36 броя 4 метра. Добре, чакай сега. Мога да кажеш първо в кой блок живееш? Блок първа пролет 2. Кой етаж? Етаж 3. Апартамент твой е ляво? Апартамент, не го знам кой е номера му. Твой е ляво, бе. Ако ти продам картините, колко милиона ще ми дадеш? 1 милиард. Ще ми дадеш? Да. 1 милиард милиона.
Софтуер ще продаваш, който съм го направил на 5700 езика, бе. През коя година го направи софтуера? Питат ме, искат Преди да 5 купуват години. нещо, картини. Питат ме за картините, искат да ги видят. Има ги на моето име, набират Хака Ведат Ахмед, най-скъпата картина на света е нарисувана от Масул Тамаров. Кажи нещо за финал, сега че стана много дълго. Да? Кажи за финал нещо. Финал? Да, ще ти кажа за финал. Ползвал съм в софтуера най-големия български поет, който се е хвърлял от третия етаж. Последен Син въпрос. на Петко Рачев Славейков, Никола се казва. Поемата е на 36 страници в напечатан вид. Да, написал е поемата Кънчо Подкодеров и знам първото четвъртостишие. Слушайте добре. Дъб до дъб, гъста гора. Няма къде да се изчера. Седнах под една драка и газа ми затрака. Лайната падаха на мокрая пясък с гръм и трясък. Представи си, с цялата земя, усеяна с лъжа, и ти си покажеш главата, усмихнеш се злокобно и се гмурнеш по-надълбоко. Това е първото четвъртостишие. Знаеш кой е сър Стенли Ройс? Кой? Сър Хенри Ройс. Да. Не съм го чувал. Аз използвам Бащата на Кришна Грубия Мурти. Секс. Бащата на Грубия Секс. Бащата на Грубия Секс. Действен ли си, бе? Аз Правил ли си секс през живота си? цял живот съм чукал две жени, се ожених за тях, после ги оставих и двете бяха. Ама едновременно са оженил от двете. Не, по една. По една. Да, другата, после. Убивал ли си хора? Не, никога. Имаш ли оръжие? Бойно? Не, нямам никога. Оръжие, аз не се занимавам с пиратство. Ти до сега продавал ли си от тези картини? Подарил съм над 200 на брат ми, който 3 пъти ме спасява от смърт. В 2 часа през нощта ма носи, болен съм от сърдечна недостатъчност. Изпадам веднага в кома. За една минута, ако не ме занесат до... 1 милиард и 800 милиона. Айде сте толкова.